Добър ден. Пак се видяхме. Оня ден се видяхме, а? Доживяхме. Браво. Ден, здрав, живо, аз съм Мила. Аз съм Готве. Биди здрав и жив. Били, години. сите били здрави. Сите са овде. Долу киде. Да не се объркате, отия направо за Плевен, нататък. За малко, добре. За малко. Они се зазборя, аз видов скочи овде, викам тука. Трябва да ми видиш работилницата. Айде ке дойда. Това моите. Добър ден. Здравейте! Добър ден. Снимки не обичам да ме снимат. Да сте ми живи и здрави. Айде. Да сте ми живи и здрави. Тук съм 2-3 пъти съм спал аз. Так, хубаво. Хубаво. Добър ден. Да ти работите. Добър ден. Опа. Трон що беше? Троно даде кај Джордж, знам, јас се сеќавам. Стоеше таму едно време во телевизија Сонце, сега го однесува. Дали го земат? Сега е продаден во Етно село. Во едно Кај село. Горан. Убаво. Там той го купи. Убаво. Как бехме сега на Гоце Драчев, нали каза, че Виж Дионисови чествувања. 2005-та. 2005-та. какво слава момче беше. От време, кога организацията беше регистрирана и тогава имахме предизборни такви. Той е плакат, не знам кой ми го даде тогава от Гоце Делчев. Ти ли ми го даде, не помня. Забрал съм. Това е 100 години Илиндене от Битола, този плакат. Браво. Точно кога правихме изложбата там. И така. Добро. Каже на колко ми става, извини. На много. Македония, нали си правил изложба? Правихме, да. Го видов това, да. Да, там това са от Народна воля, календарите. Си ги видел? 2016. От Народна воля. 2017. Да. Каре и дамето. 7 метра ги виде, ама се няма време. Убаво. Гоце, Убаво. Гоце, сега си пенсионер, нали? Да. Цялото време тук си го. Елят ви си тук. Нема сега ти видиш там какви строежи, какви ремонти правя. Така ли? Да, Това е виша, това е нещо. това съм го видял на моят внук. Сега национална сигурност учи 3-та година в София, нов български. Сашко, ти го знаеш или не? Кога бехме в Испания, той таман се бе родил на 3 месеца. 96-та година. Прави сметка колко години са минали. Я кажи как. Сега има една... Не, как ще ме река, он е... Негър, Ще да го отрепиш тогава, ако не бех аз. Абе, нощно време да шмули, а викам стига, он е мога, и аз. Една приятелка, добра той, Сашката, сега, кога завърши, сигурно се жени, знам ли, сега с обчени се разправя. И учи, и до сега не е ходил на изпит. Всичко освобождава. И сега, като съложение, това ще му го направя за него. Един македонец има овде женят от Прилеп. Трайче. И му порачах, кога одиш там, викам едно знаме, ки ме донесеш, ама ова со звездата, не овој вентилатор што е. Со звездата, той ми донесъл с вентилатор. Така седи вътре.
Значи татко ти тук Татко ми дойде беше на во армија, работа. во армија беше Во армија беше и татко ти. там беше сиромаштија, тако. Знам, зато те И прашувам. дојдахме, овде мајка ми има сестра во Долни Дъбник, те се од Белутинци, од Като Неврокопи таму што е. Имам од... Това са се наши книги. Значи овие двете, даже имам две еднакви. Ај ти, Да, гимназиум и тоа е за Шекспир, да. не, скршеното копие. И имам и от от тази професорката беше, што беше Ангелина Маркус? Маркус, Маркус, да. Маркус. От нея имам от нашиот Злате Крстевски од Битола, го знаеш? Мислам дека го На знам. копаничарите, што е председател. Аха. Тој е учил овде Па убаво. во Софија и са многу имаме. Тој идвал овде тука кај мене. Убаво. Над Убаво е. снимана. Ovo je na svetlo така от тук. Убаво е, се гледа. Стоян ти да беше, нека биде така на светло. Убаво. Как е добре. Немам време. Аз сега од как се пенсионирах, тука се фанах во едно предприятие, има на 200 метри од мене, од овде. И таму сам охрана. Браво. И сега во 6 часа требаше да сам на работа, ама се сменихме со еден колега. Там Шомкът ли дойде ние? така. Вие ќе дојдете сега во 5 и јас во 6 ќе одам на работа. Къде? Добре де, ама И тоа македонче, и тоа е од потекло македонско. С брат си са двамата таму. Ja. Сме колеги. Ама не са многу свесни. не държа да ми. Не. Малку по-върховисти таки са. Одехме всека седмица, гледаше как беше там, ни вика в тия имиграционни, да ни разпитваха. Там спихме найде, в лагер И спихме. там бехме в Албергето, в Симанкъс. Я каже как се загуби там. И... Личната карта. Не, откраднаха ми чантичката. Така. Чантичката с книжките, с паспортите, с всичко. И ние тръгваме с него за метрото. Преди, когато карат да си изкараш, нали те пратиха? Не. Аз се обадих на моята жена да ми извади тук дубликати. И тя, нали, задвижила нещата тук, ми извада дубликатите, обаче в същото време ми идва една покана за пощенски запис и аз отивам в почтата и чантичката. С всичко вътре, една химикалка имах само македонска от Гевгели ми бе подарил Доне. Нея немаше и $1 си държах вътре за калеп. И него беха взели. Иначе книжки, това всичко си ги беше в чантичката. Явно някой ги е откраднал забравил съм на кревата и някой ги е вземал. Ние бехме 19 човека вътре. Имаше негри, имаше всекакви. И там стана един инцидент с него, там един Голю. Шумкаше, а той беше на горното легло и учеше си испански народ. С тия пари, които ги пратия тия от Австралия, той си купи едно Sony такова с диск и сложил слушалките и слуша се там. И той, това какво му рече, Лайро му рече на него и това като скочи отгоре, като пошла тупканици и аз скочих и го фанах, го тръпнах. През това време оня го, като неко котка го изподратваха по очите. Онова там кастофонче го щупи, доса са, разрева са, айде викнахме полицая, той доде фара, готова негър мана го на некъде. Абе, истории, тегла. Я каже, когато изчезна картата от това и те партия по полиция, нека да вадиш, нали беше такова, спомняш си? Не помня. То тогава аз не съм бил на друг. Отиде на полицията, нема, пратили сте на друга, нема, и си викаш, айде име утре заедно. И тръгнахме заедно. И ме питат, що става, какъв проблем, аз им викам, приятел да са му изчезнали. Картата там за ти се оправяше, горе-долу с френския се оправяше. Френски, така, напиши, и аз напишах и веднага ти издадох. Ти за азилото. Да. За азилото, де ти го издаваха за всеки месец. Така и ти За пребиваване. изчезнате и те пратият
да одиш, да си изкараш. Ти один на второ не връщаш. Аз не мога не мога да се оправя. Добро. Аз се казвам Гоце Запрянов Терзиев. И съм от село Садово, роден Гоце Делчев. Тук сме дойдени 58 година с цялото семейство, с още двама братя имам, 3 деца сме, 3 сина. Татко ми беше в армия и тук по България беше военен. Майка ми има сестра тук в Долния Дъбник, има цяла махала македонска. Горе-долу сме от един край там. Само че по различни години са идвали. 25-та, 23-та, 12-та, 46-та. Ама са в един квартал са се заселили. Да, те тук са давали тогава по един декар на края, на поляната, да се заселяват. Да, и там е македонската махала. Има тук в Дъбник и сръбска махала, може би след Нойския договор, са ги заселвали в другия край оттатък. Има такива от Василиеградско, там от Царибродско. На 67 години съм, 2 деца имам, керка и син, големи, женети, 4 внуки. И съм македонец. Македонец съм от петите до главата. Това е. Имам сонни неприятности и с властите, и тук събирахме преди колко години беше, 2-3 години подписи събирахме за регистрация. Защото за нас преди беха 500 гласа трябваше да имат подписа, сега заради Омо един ден го направиха 5000. И ми се обадиха до нашите хора от Омо Илинден и ми казаха, вика, Гоце, събирай подписи така и така за регистрация. И аз започнах, събрах 33 подписа. И за отбелязване е, че много по-малко македонци се писаха, отколкото мои приятели българи. Българи, они се подпишат. Да, много малко, всичките се изпокриха, изпоплашени и тия тук нагли пропаганди, дето ги правят, нали, по телевизии, по радио и насам натам. Че няма македонци. Да, и изпратих ги, нали, ти казвам, на Еленчето ги пратих, дето на Сенгартийски колежката, тя ме ги е дала там, на Ангел ги пратих, това не помна. И след няколко дена, може би след като внесоха нашите хора в съда, Милиция. некаква прокурорка от София издала заповед всичките да се проверяват, които са подписали, дали им е давано пари. Дойде един следовател, приятел, да не мога да кажа, че бе приятел, но познат, тук дъбничен дознател в училището. И направо влиза вътре в клас, където аз се занимавам с децата. Ти беше учител. Абе, Гоце, така и така, така и така, вика, събирали сте подписи, викам, да. Що не е ли право, вика, да събираме подписи? Всеки има право, вика, да събираме тогава. Има, вика, заповед, трябва да дойдеш, вика, в полицията, да даваш, да те разпитаме за някои работи, викам, какво да правя в полицията, вика. Имате списъците, които са подадени в съда, те са ги предпечатали и из цяла България са ги пуснали. И викам, я чакай малко. Динах аз телефона, обаждам се на Ангел Песев, викам, Ангеле, така и така, тук при мен има един полицай. Няма да се плашите, вика, нищо мога да ги направи. Спокойно. Няма му даваш никакви документи, защото той искаше да му давам устави, програми, това ти. Викам, това е партийна документация, викам, няма да ти дам нищо, викам. Това е. Ама вика, трябва да дойдеш до полицията. Викам, за какво да до полицията? Викам, арестували съм, какво? Викнали всичките, които са подписали, да са подписвали, да дават обяснение. Лично в милиция, не кажуваше Сингартийски. Що? Да се подпишат. Сингартийски не кажуваше. Да се подпишат, клекнат, легнат, седнат, дали е вистина или не. 5000 луѓе се викнати у милиция. 6 и 100. Во Европска унија, човече. И като отидох, аз защото всичките отиват, викам, ще да и аз. Викам, Маноле, защо плашите хората, бе?
Като имаме право да събираме подписи, защо плащате хората? Какви са тия викане в полицията? Дават ти един списък да го попълниш, един формуляр. Пише. Давано ли ви е пари, за да се подписват? Доброволно ли сте канени? Подписът и... Били ли сте на събрание на Омоилинда? Доброволно ли ставате членове на Омоилинда? И така нататък, и така нататък. Попълваш го това, пуснаха на и повече нищо не са да такова. После вече разбрах, че нашите хора са ги осъдили в Страсбург за тази работа. И така. Каракачанов какво казал? Вика, никаква регистрация. Вика, ще си плащаме и няма да ги регистрираме. Това е. Колко години минаха? От 2000 години, от 15 От 900 година, пред 20 години. Искам да кажа от кога 20-30 години. Они се изплашија дека вие ќе станете прва партија, втора партија од Бугарија. Когато бех... Те народот ќе рече и јас сум Македон. Ташко Белчев ми кажуваше, го знаеш Ташко Белчев? Знам го, да. Се облегол таму негде од Егејска Македонија во Пирин овде и да си оде на кај дома во Македонија. И оди по онај тракискиот по Родопите. И милиција, стоп нешто, не знам што. Крк мрк, ами за какво вака казна да му пише? И он рекол, како бе казна ќе ми пишеш? Јас сум вика македонец, Ташко. И вака застана тој. Какъв бе македонец? Македонец сум јас. И милицајцот вика застана еден, два... Ама бугарин? Да. И вика, и аз сам македонец. Ај бегај. Тоа е приказната, човече. Кога не држеа на граница 6 сати со театар скрби и утеха, 6 сати, се крена ова, денек со правиле македонци кои игравме Мосомиште, Кремен, кога не бркаа, и дојде од еден со бел Мерцедес, тој бил началник на безбедност на Пиринска Македонија. И Игор тогаш беше Стојановски, братучени, нели? Игор го викна, Иво вика во бело дојде еден, и каже, зошто правите проблеми, бе, како, вика, ова, што е ова Кирил и Метода и сте ги пишале дека сте македонци, тие се болгари, он му рекол, чекај бе, во Солун се родени, во Македонија. И ми вика, ти каков си? Игор вика, јас сум македонец. И тој началникот му вика, абе и јас сум македонец. И нешто му рекол, дојдоа вика грците во Егејска Македонија и рекоа сите бугари надвор од Македонија. Господе, викам, ова го нема нигде. Час си македонец, час си бугари. Дошле грците во Егеј и му рекле сите бугари надвор од Македонија, вика, јас сум вика македонец. Правите проблеми, вика. Да ти кажа еден друг случај. Отивам на... Това снима ли? Снима. Отивам на Гоце Делчев и минавам от тук през Петиш. Аз като ходех надолу, се отбивам през тях. Виж си за сектора мене минава. И при кой да ида? Тебе тя Иринка почина. И майка му беше отвънка, Бога да прости. Къде е Стоян? Вика, бе, дойде едно момче от Канада, вика, и заминаха за Гоце Делчев. Вика, таман, викам, ще ги видя. Отивам на Гоце Делчев, Стоян замина и за Алешница. А тогава беше криза за бензин, немаше бензин. Аз от тук съм се напълнил, нали? И викам, от тук ще отивам на Алешница, ще го набера. И от Банско си пак бензин. Отивам на Алешница и Иван, дето държеше механата. Го знаеш? Сковорданов. Не му знам фамилията. Вика, те вика, заминаха за София. Той го снимахме, нали? И после вече разбрах, като се прибрах, нали, не можахме да се видим, че некъде към Перник да станало катастрофа. Аз затова ти казвам одеве. Кога Стоичев водил за регистрация, това беше инсценирано сигурно. Васил Стоичев, кой ги носил документи да го направи судар, за това збориш? Не, тогава аз бех... Когато беха в Мосомишта. Ти беше. Друг случай. И стана нещо катастрофа и този човек почина. Аз затова ти казвам, че ми беше много притеснено. Нали, като тръгвате да обикаляте България, така както тук сега сме вкарали колата, вкарвайте си я некъде, да е сигурно да не стане, да пратят некои бандити там да ви направят некои мизерии. Внимавайте много. Да, внимавате. И така. И аз кога дојдам во Пирин, само викам, Господи Исусе Христе, ти чувај ме, одиме за љубов, не да мразиме некого, да ги посудам моите браќа македонци. Нити ќе убивам никој, нити ќе мразам, ти чувај ме и штити ме.
Аз когато ти казвам, че подарих на поп Добри, на Кирил, митрополита, що беше, той почина, Бог да го прости. Почина, той беше много патриотен. Той тогава, аз имам снимка с него, с такова, с звездата, дето ме подарих на манастира тогава. И той ми даде една картичка с Исус Христос, отзад на македонски, молитвата за возачи. И сега като тръгна, нека се чета първо преди да тръгна, осветена всичко. Горе ни пусна този Александър, дет беше домакин, ни заведе, сите копаничари там отгоре на митрополита, покоите, що са там, дето спи отгоре на манастира. Вътре тайната вечеря имаше нарисувана, но тя богата работа, много хубаво. Там едно, зад тая сграда, удрах им едно яре там на копаничарите, да го ядахме, да се на закриването си правихме печено там. Аз сега кажа, това е тайната вечера, бе. Това е тайната вечера, да. Колко време работиш с хора? Не съм, както съм я направил, не съм я пипал. И Свети Илия и него не съм го пипал. Ако иначе Защото хубава картина е. подготвил съм ги. Бая пари ми вземаха за фотоса, за картината. Такова голямо нема откъде. Та ходих в едно студиото, ми го направиха и това и това. В 2 екземпляра съм ги направил, да мога да, сега като почна го работа, да мога да гледаме. И там това, дето е, него си го гледали и си И работиш. чукал. Thank you.